Криптокрик е чисто нов епизод за Christmas Raid, първият ивент на играта, но преди да продължа искам да ви покажа естествено как да се регистрирате. Това е моят код, който ще го има отдолу под видеото в информация, реферален линк. Виждате, нали, моят статус и тук. Искам да ви покажа за тези от вас, които се регистрираха вече и са част от екипа ми. Направете го, безплатна е регистрацията и ако решите, може и да играте и да инвестирате. Нали, тук са условията спрямо промоцията и тук можем да видим на кое място съм. Благодаря на всички, които ме подкрепят и ми помагате. Така, ето, че аз съм на 41-во място и продължавам да се издигам нагоре. Към ще остава на вас да прецените, но предполагам, че ще станете част от моя Dream Team, отбор за игра. Кой не обича да играе, да се забавляваме. А сега е време за новините и какво се случва в момента. Крампус е победен, нали, това, което ви казах в началото на самото видео. Поздравления за отбора победител. Аз съм от отбора победител. Ето този, тук виждате в червено, който е бил от другата страна, е от отбора на губещите. Зречната битка на Криптокрик е Кнайтс срещу силите на злото. Един от босовете на първото игрово събитие е победен. Това е Крампус. Горе сме да кажем, че играта надхвърли всички наши очаквания и победихте шефа преди прогнозите. Страхотно! Поздравления за отбора, който се бори с Крампус и за всички участници в събитието. Предстои теглене на награди. Вау! Панко Джи казва награди. Наистина, и аз не ги давам тези награди, дава ги самата игра. Така че побързайте да се регистрирате за следващите събития, защото това може и да сте го изпуснали вече. Първите три пощети в отбора победител ще получат гарантирани награди от 150, 150 и USDT. Стейблкоина, първите три пощети на загубили отбор ще получат гарантирани награди от 75, 50, 20 етера. Ще има тегляне за 10 награди от по 50 USDT след всички членове на отбора победител. Теглянето и раздаването на наградите ще се проведат на 2-3 януари. Също така имайте предвид, че ако няколко играча в топ имат еднакъв брой точки, наградите ще бъдат сумирани и разделени по-равно между тях. Очаквайте новини за разпределението на наградите, а междувременно се борете с чудовищата от събитието. В крайна сметка, ако вече ги имате, те няма да изчезнат, докато не ги победите. Така че направете своята регистрация и започнете играта от първият ивент или просто от нормалните контракти с развитие на еволюциите. Защото, както знаете, ако не сте гледали едно от последните видеа, вече достигнахме еволюция 4. Аз започнах от еволюция 1, вече съм на еволюция 2. Нали, участвам и в този ивент за наградния фонд. Така че вашият топ фаворит играч Ванко Джи може да го подкрепите с естествено една безплатна регистрация, да станете част от моя екип или просто да харесате, коментирате, споделяте социалните мрежи това видео и да се абонирате за моя YouTube канал. Аз бях Ванко Джи, благодаря за вниманието и пожелавам много весели празници, приятно посрещане на новата година и не забравяйте, че в 24-та година ще има много нови неща, от които ще печелите много нови възможности. И това се отнася за всички, които следят моя канал стриктно и всеки ден. А, да не забравя, че ще има и дарение на пари. Ще раздавам пари, когато достигна 500 сабскрайбъра, така че побързайте. Следите, когато ще пусна това видео, ще раздам
реално пари, без да се налага да правите нищо, просто ще трябва само да ги приберете по своите портфели. До нови срещи и знаете, играта е Crypto Kicker.